Рали, клетвата дръж. Ама, клетвата. Рали, оставаш при нас. Добре. Ами някой в залата, който може да плува, да дойде да помогне на Рали. Аплодисменти за делфините! Истински приятели! Винаги помагат! Аплодисменти за тях! Рали, делфините много те харесаха и за това тези аплодисменти са за теб. Справи се чудесно. Благодарим ти, чао, до нови срещи, поздрави на Враца. А ние сега ще продължим с другите наши приятели. Елате, внимателно. Елате. Така, кажи ми сега ти, здравей, как се казваш? Даниел, откъде си? От кой град? От Шумен. Аплодисменти за Даниел от Шумен. Здравей, ти как се казваш? Радослав, откъде си? От Варна. Аплодисменти. Помислете си и ми кажете, имате ли си любима песен, любим изпълнител? Няма да пеете вие. Делфините ще пеят специално за вас. Помислете си и ми кажете. Имаш ли любима песен?